крадци бяха. С костюм. Носеха странни неща. От балкона ли ги видя? Минаха под лампата, а високия с голяма бутилка в ръка. Абе, хазайка, заблудила се нещо в тъмното. Влязоха във входа, моля ти се. Защо мислиш, че са при Емо и Димитър? Този ниския се закашля, високия го удари по гърба и той падна. И вика, началник, ще претаковаме уволнението баш накрая. Обаче изпусна нещо метално, кръгло такова приличаше на това, дето по губите на колите, дето ги слагат. Тасове. Колко годишни горе да го бяха? Млади хора, а пък за уволнение говорят. А така, кой се уволнява сега млад? Значи, това са примерно полицаите и военните. Обаче не, военните имат такова шапки на главата, а пък значи полицаи трябва да са. Корумпирани полицаи, които очаква да ги уволнят. Емил и Димитър въртят далавери, казвам ви. Тия субекти се качиха направо на тавана и аз по пръсти след тях в коридора и чувам от стаята на Емо. Единия вика, не само ще влезем, ами и ще поостанем. Заплашително казано. Знаеш за това може? Не знам. А тая бутилка, 5 литра поне трябва да беше и като бебе носише пълна с едно жълто нещо такова. Нафта! Точно така! Точат през нощта нафта от колите, крадат тасовете и после ги продават. И ги е страх, защото като ги хванат, ще ги уволнят гузни. Зайка, така като те слушам, няма да е било нафта. Галон с уиски. Соня, я не бъди наивна. Кой пие уиски с галони в делничен ден? А, има, пият. Странна работа. А, долу, пред входа, спряха под лампата, огледаха се, бръкнаха в джоба, извадиха една бележка. После се оттеглиха от лампата, отидоха в тъмното. И по-низкия извади едно фенерче и започна да штрака последователно. Червено, жълто, зелено, червено, жълто, зелено. Знаци дава. На кого? А ти ми кажа на кого? Аз докато отида да погледна през шпионката, те вече бяха по стълбите и само в гръб успях да ги видя. Тоя, високия, никак не е лош обаче да ви кажа. Хазайка. С костюми казваш, а? Да, и въртовръзки. Кръци, облечени по този начин. Таня, ами носеха чанти в ръцете. Хазайка, само да мушне тая кутийка са сладки. Нашето кога и се каня. И отивам да видя за какво става дума. Хазайка, това са пълни щуроти. Добре. Отивам оттатък. И ги питам дали нямат някоя по-голяма бутилка, че ми трябва. Е. А какво ти? Ще кажа, че ходя за минерална вода. През нощта? Да. А не? Утре сутринта? А, за да не ги будиш. И ако кажат, че нямат, значи нещо крият. Що не се опиташ да си представиш поне за един миг, че това не е била бутилка, че е било нещо друго? Хазайка, заблудила си се. Соня, не бъди наивна, казах ти. Какво друго може да носят двама цивилни полицаи през нощта, ако не е бутилка с крадена нафта от колите? Само че рейтинга на полицията в момента е много висок. И аз тия момчета ги познавам. Работила съм с тях. Това не е възможно. Корупция! Дават на Емил и Димитър нафтата. Те я продават. И готово. Добре, Хази. Отивам да проверя какво става. Сега спокойна ли си? Ето, отивам! Соня! Внимавай, моля ти се! Спокойно, бе! Соня! Да! Вземи това нож! Нож всеки случай! Няма да го взема! О, не мога! Еми, хазайка, празнуват си нещо! Явно са се договорили за нафтата. Да. Ти какво точно чу? Еди ми питай какво видях. Къде? В коридора. Един от тях правеше упражнение на пейката. Сега? Да. А вътре от стаята се чу другия, който каза нещо от рода на... Ако се хареса, количество има нещо, е такова. Ето на! Аз ви казах, за нафтата са говорили.
чакай, и после каза. И после каза. Качеството е супер. Да. Отихнах. Кръгло, а? И метално. Да, е метално. Като тасове на кола. Да. И полицай! Полицай? Кой може да се усъмни в тях? Точно така. Трябва да предупредим Емил и Димитър. А, никакви такива. Нищо няма да им казваме. Нека да ги хванат, за да им дойде акъл в дъбмените глави. Те нали се много знаят? Ти още ли си сърдита на Димитър? Направо не мога да го гледам. А ти, Соня? А? Какво аз? Оправихте ли се, Емил? А, да, оправиха се. Оправиха се те. Хубаво се оправиха. Лето. Измучени ли? И кърпа. За ръце? За лице. Хазяйка, защо ти трябваше да пиеш толкова много? Не съм ли вече аз, хазяйка? Тя помага и бе хази. Емил и Димитър купиха таванските помещения, с тях се оправяйте от тук нататък. Много интересно. Винаги, когато я боли глава, клюмва на посредата на думата. Ей, ти не помниш, че е болна от мигренозомния. Интересно, дали като се събудиш, ще си спомня какво сме си говорили? Аз бях добра с вас. Дано и те бъдат добри. Само трябва първо да се сдобрите. Милото. Димитър е много добър. Мислиш ли? И Емил е чудесен. А този мъж с нощи? О, Господи, какъв мъж! Какво очарование! Ох, какъв интелект! Какви погледи, намигвания, песни, танци! Усмивки, уиски, живот! Ох, на сутринта сама! Винаги така става с мен! Преди 30 години на мен ми предложи брак един мъж. Един човек, един моряк, един истински джентълмен. И аз му обещах, после се оказа, че съм се сгодила с надеждата. Чакай на балкона, чакай на балкона. И няма. Чакай до телефона, чакай до телефона. Нищо. Ей така, 30 години и най-после с нощи. Началник пак. Не. Началник на международен бърз влак. Е, това се казва гордост. Ох, мире. Е, ма името му Мире. Мире. Мирослав. Слави Мира, Мире. Аз ще те чакам на гара. Та. Сърцето ми се изпълва с ритъм, с песни, с танци. Аз съм една щастлива жена. Най-после влюбена. Съдбата отново ме забеляза. Не. Съдбата посочи ме с пръст. Хазайка, добре ли си? По-добре не съм била. Откъде в мене тази сила? Обичам, както никога до днес. Защо ме гледате с интерес? Хазайка, ти говориш в Рими. Това са сферите на достижими. Трябва да се влюбиш и тогава ще разбереш каква голяма е забава. Това се... В момента ли ти хрумна? Ти си красива и умна. Помисли и ще разбереш. Ужасно е, че влюбването е нещо прекрасно. Да, моля. Влез и заповядай. В душата ми се разполагай.
Началнико, международен мой. Ела при мен. На прага ти не стой. Тази, алкохол не прощава. Не знаеш ти и с мен и кво ли става. Аз ли съм, не съм ли аз? Но чувствам точно в този час, че животът е прекрасен, неговият чар е той опасен погледът му, щом в мен се впие, сърцето ми лудо започва да бие. И съм готова на всичко. Изпадам за хлас и забрава. Ти съвсем изперка, бе, мила. Отивам да полегна, нямам сила. В живота си не съм така любила. Ето, път наистина изчатка. Това за тебе е загадка. Когато станеш на моите години и трябва да носиш подведени под крехката подмишница на възрастта, тогава ще почувстваш колко много е страстта събрана, докато чакаш някой да се върне и нежно с любов да те прегърне. Чаках моряк, а началник дойде. Отивам. Настава каквото ще. Митко те чака оттатък. Ще му кажа всичко без остатък. Стига сме се гледали на криво. Аз вече не съм момиче горделиво. Обича. Аз много я обичам. Да. Добре. Изгорете ми с тази свещ. С тази голяма, огромна свещ. Това е кладата на любовта. Това е моето наказание. Човек ще се тук с не. Стъпърника. Това е натушна тук меса. Свещ. Запалена. Скорошно, любовно свищане. Обичах я. Обичам я. И ще я обичам. Тя е още момиче. Исках да направя жена. Но уви. Уви. Не е късно. А може би още не е готова? Готова е. Кой? Последното ми желание. Последното ми желание. Добре. Ще ми кажа последното желание. Хайде, кажи го, моля ти се. Но нека първо стрезнея. Не, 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 сега, сега. Пиян съм. От любов не е от вискито, не е от любов. Избият аз любов тогава. Но къде е? Но къде е? Къде е? Къде е? Виждам те в съня си. Не нагледно. Аз действително те виждам. Ела. Сън ли е това? Реалност.